И здравейте хора! Днеска ще играем с той Митко, Димитър Гъдевка. Мутари да влизаме в играта. И да, и ти си пусни видеото му, и вече мога да говориш. Аз да го ще да направиш интрото, като изгрях микрофоня. И си намали на макс минимум. Добре, правя видео сега, така че мутни моля. Добре, започна. Добре, хора, ето ще играем. Не забравяйте да се абонирате за канала Gaming Man и Game Station на моя приятел. И Мите прави това нещо, защото ще се гръмна. Кампирам. Дадох кампирам, бързо влиза. Давай. Хора, ще играем Да, Мимик. Една много страшна игра. Нали, Мите? Не лъжи хората, моля. Бате, страшна е, ко? Страшно. Бате, страшна е, мокни. Добре, хора, сега ще видите как. Не знам колко чувате Митко. На колко процента се чува? Да, и моите хора, чувате ли Митко? Не знам. Дълно да го чувате. Защото говорим през телефона, не през Viber. Да. Това е малко дисискът. Да, лошо е. Да, музика, дано да не я чувате с само да ти кажа, че аз правя видео, така че... Мутето бега с кръс. Мути, само да ти кажа, че не трябва да си бутиш главата. Бате, сега са бутнала в една стена. Find the key, знам къде е кия, бля-бля-бля. Мамуби, чакай, не бързай толкова. Ну как се... Добре, че можем да прецираме. Не си добре. И... You are absolutely гръмна. И защо лампата спира, когато отворим тази врата? Да, тая госпожа да изчакаме, защото... Айде, кацина. Госпожа. Да, госпожа. Госпожа. Ето където се събуждаме. Не трябва. Малко. Там не знаем какво се случва. Айде, събуждай се, бе. О, имаш свещичка, имаш свещичка. Да, не съм още свети. Не е лампиля, страшната е, че... Мяу. О, пригответе. Книгата си стои тук. Мяу. Не. Лаги с пестин. Мута, изчакай! Изчакай! По-хубаво да отворим някои от вратите, защото ако дойде поне да не да отваряме вратата. Пакай ме! Не! Помислиш ли, че е затворя? Да. Я сама като мутето гръмна и пръдна. Не искам да гледам. Бате, тая е много зле.
Бегай много. Не! Муте! Зад нас. Откъде знаеш? Защото чух. Май. Беги стръкта. Беги стръкта. Мяу, мяу, мяу. Хора, ние в момента сме абсолютно мяу, мяу, мяу. Да, особено това с контрола. Да, хубаво това, че имаше да бъде отворен. Само да ти кажа, че муте аз снимам от таблет, такъв ти ком. Аз съм от ком. Това не знае защо не се оплакваш. Ти зарежда. Ами аз съм от компютъра, което е малко... Да, и... Мяу. О, бъги стръкта, бъги. Но аз просто няма да стоя, няма да се отлекна, защото... Гледам няма да стоя. Ето виждате ли? Хора, видях. Ми трябва да се връщаме в една стая, дето няма да ни убие. Хора, давай бързо! На другата посока е. На другата посока отиде. Бързо. И ми хайде, бе! Ми айди. Долу, натиснал съм грешния бутон. Това го бе. Гръмна. Натиснал съм грешната бутонка. Натиснал съм W, съм бил Само да ти кажа. Бате, сега потинка ми на... Да, хора. Но виждате ли какво е? Пора, ти да малко помня. Спална са и сега ще ни дойде отляво, бате. Аз отидах по тебе и си викам. Що мина тая? Когато като затворих ръкаве, ти погледни и без зъба. Потинка гръмна. Това просто казали безопасно ли е? Ние да е. Мия. Много добре скина. Бате, ще гръмна. Тук, че сега с бурбаш. Буквално тук, че с бурбаш. Бате, аре да отиваме в една страна, дето не мога да ни вземе. Ма трябва да вземем 3 такива. Буквално ми някаква как минала година, там си да в другата посока. За да не да стана в други пъти. Нека да мина още един път, защото не знам сега в кой край и къде има злата. Муте, тук може да има мишка. Не, няма мишка. Миу. Мите, трябва да намерим уния като... Аре да отидем навънка, за да взема първата мишка. Просто трябва да се върнем да вземем втората мишка от другото. Муте, буквално се чувствам. Бате, буквално аз отивах нататък и тя просто ми казваше е така с лицето напред. Ело! Аз съм като биги с тръста. Кога е? Бате и на мен е малко мъстър. Замахто. Просто един ми просто нашли, другия натава ми само. Мяу. Идва! Бате, направо ще... Да, бате, тя е там. Бате, тя буквално е там и ни чака, буквално. Не. Това да те казах. Беги. Мите!
Бате, аз отивам да взема мишката. Радвам се, че няма да ми покажа за това. Ако да ви го спортваш. Аз отивам да взема първата мишка. Мишка! Бате, рап денс. Тън, тъна, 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 тъна. Мишка. Помниш ли как я бяхме госпожа Ташева? Госпожа Ташева, ела. Госпожа Ташева. Госпожо Ташева. Госпожо Ташева, кой е зад вас? Така как Госпожо Ташева, бъдете по-мили. Бата, госпожа Ташева просто тръгна. Мюте, беги! Идва ли бе? Госпожа Ташева, здравей. Бата, аз сигурно към джимскернах. Нямаше да го затворим на база. Не. Бате, муте, трябва да намерим такива, виж. Мите, бе. Мите, виж, такова трябва да видим. Мите, трябва да намерим още едно такова. То е такава стая, така стая трябва да намерим. Айде, за да можем да отидем на следващото. Идвай, аз знам къде е. Идвай, бързо. Идвай. Не. Добре. Да, разбрахме, че там няма нищо. Умно. Аз съм тъпънка. Госпожа Ташева. Госпожа Ташева, знави нищо. Ако идва ми. Сега ще извутам на госпожа Ташева. Госпожа Ташева да знам. Мяу. Айде ти отиди да гледаш малко. Ама трябва да... Аз съм по-важна, аз имам мишката. Ти пак ще имаш така читка? Не, няма да имам. Тя се дропва после. Трябва да тръгнем и да намерим още една стая. Сега отиди в една стая да мислим. Бърташ, май бъгнахте малко. Не. Да си бъгна. Идвай. Добре, ако ти ме накрува. Аз съм за тебе, спокой. Идвай. Бата, аз просто като видях, първото ми нещо беше. Слушате си? Мяу. Буквално бях на вратата и можеше да му убие. Бате, тази мишка просто е много сладка, бате. Хора, гледайте. Искам да ядам. Тя си цвърти. Сърца. Дай да наблюдавам. Кажи кои кога са Таша. Добре. Бат, идва. Като е близко искам. Да много близко. Бата, не. Няма да се изгубя, отивам в началото. Това не ме интересува много. Страшно аз се бавам. Бе, ютуб. Бата си, къде трябва да отидем, за да намерим другата мишка? Не знам.
плетинка. Това не е плетинка, ама е храната на плетинка, така че е храна. Аз съм на много добро място, тъй че... Аз съм с мишката, ще умрем. Госпожата Сила. Бързо! Няма я. Бързо, излизай. Няма я. Бързо отивай на тука. В нас стая. Госпожата Сила също ни каже и работа. Мислих си, че госпожата Сила сега ще има здравей и работа. Тук стаята, защото тя обикновено тук си прави упражненията по физически. Добре. Мишка. И не му ти. Удена! Аз това ще си го едитна в капка. Да знаеш. Ма искам да ми дадеш аккаунта си, да мога и аз да имам първо. Не, няма. Ти ще гръмнеш. Мишката я няма вече. Умря? Да, мишката я няма. Госпожата Сила, защо сте се хладила? Сега само да ти кажа, сега бегам с 1 милион към мишката. Она дето я взех. Бегам с 300 към това място в момента. Може да ми кажеш... Мишка! Мите, намерих си мишката. Може да ми кажеш как нормално може да ми потърси човек да... Не знам. Мите, да ти кажа ли, че тук аз имам мишка? Чакай, че това се опитва да влезе. Пуще към мене и аз просто се скрих, защото... Мите, идвай, моля ти се. Ела до луната, там дето намерихме една мишка. Аз я взех обратно. Не идва. Споко. Ето я мишката, пак я взех. Ето там. Господин Миша, как се казваш? Това е Мъра Бист. Мистер Бист. Знаеш ли как се казва това? Как? В... Мистер Бист. Мистер Бист, я стои. Посмотри, мистер Бист. Куда бе? Казва се по-плотинка. По-плотинка. Бате, това е вид плотника. Храната на плотника. Казва се по-плотинка. Защото е храна. Значи... Добре, ма хора, да знаете, че ще свършим видеото тук. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите лайк. Няма да го свърша тук, тъй че... Да, и Митко ще свърша, така че... Айде, чао и ще се видим в другото видео. От ясно, че не го свърших, тъй че...